Според мнозина, тайните на този странен континент са ключът към миналото и бъдещето на човечеството. Студен, отдалечен и негостоприемен, с повърхност колкото САЩ и половината Канада взети заедно. Една от най-големите мистерии на Земята. Той е най-студеният континент на нашата планета с средна температура от минус 55 градуса по Целзий и е мястото с най-малко валежи, но ветровете му достигат до скорост от 327 км в час. Първите изследователи идват на ледения континент преди около 200 години в търсене на китове и от тогава Антарктида се превръща в една от най-големите съкровищници на знания, някои от които оповестени публично, а други не. Малко известен факт е, че България е постоянен консултативен член по Антарктическия договор от 1998 година. Първата българска антарктическа експедиция се провежда през 1987-1988 година. В момента страната ни провежда 30-та си експедиция. Българската научно-изследователска полярна база Свети Климент Охридски се намира на остров Ливингстън в архипелага Южни Шетландски острови, Западна Антарктика. В близост до нашата база на 2,7 км се намира испанската Хуан Карлос I. Тя е достъпна по вода с лодките Зодиак или сухопътно по 5,5 км маршрут през платото Балкан, седловината Чаруа и ледникът Джонсън. Българските и испанските полярни изследователи работят в тясно сътрудничество, обясняват от Българския антарктичен институт. Трудно е да се опише вълнението, което изпитвах в този момент. Ние бяхме първите българи, стъпили на южните Оркнейски острови. С клатеща се походка направихме първите стъпки на бленуваната Антарктида. Взела много човешки животи в името на науката, но с цената на които станала синоним на мира, където хора от различни националности и различни обществени системи живеят като братя. Това е цитат от Антарктически дневници на Пимпиров от 2013 година, Университетско издателство Свети Климент Охридски. Като активен участник в научните изследвания на Антарктида, България е сред държавите, които дават нови имена. Те вече са над 1400. Сред най-новите географски обекти с български имена са заливите Голям и Малък Сечко, Нос Кан Сабин, Нунатак Милан Кузов, както и бряг Баба Марта. На името на генерал Климент Бояджиев, командвал Първа българска армия по време на Първата световна война, е кръстен Морски нос. Бреговата ивица носи името Анка Ламбрева, първата българка прилетяла с самолет над Ла-Манша и първата българска околосветска пътешественичка. Антарктида е единственият континент, който няма постоянно население. По всяко време обаче на него пребивават от 1000 до 5000 души от десетки държави. Те обитават станции, разпръснати из целия континент, и обикновенно задачата им е да провеждат изследвания в различни области на науката. Тези станции на времето са били просто дървени бараки. Днешните бази обаче са горди представители на своеобразен антарктически архитектурен стил. В това видео ще ви споделим едни от най-шокиращите събития, разкрития, случки и конспиративни теории на континента. Ако харесвате това, което правим, може да ни подкрепите, като се абонирате за канала. На остров Ливингстън, между южните Шетландски острови, край Антарктическия полуостров, човешки череп и бедрена кост са лежали близо до брега цели 175 години. Те са най-старите човешки останки, откривани някога в Антарктида. Открити са на брега през 80-те години. Чилийски изследователи установяват, че принадлежат на жена, която починала, когато била на около 21 години. Тя била от кореното население на южната част на Чили, която се намира на 1000 км на север. Анализът на костите предполага, че е починала между 1819 и 1825 година. Този диапазон граничи с датировката на първите хора, които са били в Антарктида. Въпросът е как се озовала там. Традиционните канута на местното население едва ли биха могли да я преведат на толкова дълго пътешествие през ледените води на бурното море. От друга страна,
За сега няма доказателства за независимо индианско присъствие в южните Шетландски острови, казва Майкъл Пиърсън, консултант по въпроси свързани с Антарктика и независим изследовател. Това не е пътуване, което бихте предприели с дървено кану, заявява той. Първоначалните предположения на чилийските изследователи са, че тя е местен водач на експедиция на ловци на тюлени, пътуващи от северното полукълбо до Антарктическите острови. Новооткрити от Уилям Смит през 1819 година. Но жени да вземат участие в подобни експедиции до далечният юг в онези години е нещо почти нечувано. Пътешествениците често имат тясна връзка с коренното население на южната част на Чили, казва Мелиса Салерно, археолог на Аржентинския съвет за научни и технически изследвания. Понякога те обменят тюленови кожи помежду си. Възможно е също така да споделят опит и знания, но взаимодействията между двете култури не винаги са имали приятелски настроения. Понякога се е стигало до ситуации на насилие, казва Салерно. Липсата на оцелели дневници и писмени доказателства от ранните кораби, плаващи на юг от Антарктида, още повече затруднява проследяването на историята на тази жена. Нейната история е уникална в смисъла на ранното човешко присъствие в Антарктида. Жена, която не би трябвало да е там, но по някакъв начин е била. Нейните кости бележат началото на човешката дейност върху Антарктида и неизбежната загуба на живот, която идва с опитите за човешка намеса на този така недружелюбен континент. Подземни бази. Чрез сателитни снимки са локализирани два големи входа, простиращи се под повърхността на Антарктида и ледовете край брега. Руски учени се заемат да ги изследват и откриват останки от това, което смятат за тайна нацистка база, построена през 1942 година. Тя се намира на остров Александърленд. Изследователите откриват над 500 артефакта, като боеприпаси, резервоари за гориво и документи. Това, разбира се, веднага дава храна на почитателите на конспиративни теории, които от десетилетия твърдят, че нацистите са имали тайни бази в Антарктида, за да развиват суперсили с извънземни технологии, или че дори Адолф Хитлер се е укрил там след войната. Според една от тези теории, нацистите изпращат голям екип от учени, войници и строители в Антарктида през 1938 година. Тяхното направление е Куин Муатленд, където според слухове откриват огромна мрежа от топли подземни реки и пещери. В най-голямата от тях нацистите построяват база 211, известна още като Нов Берлин. Освен учените, работещи върху мистериозното супероръжие, се споменават и редица тайни общества, имащи достъп до тези подземия, включително масоните и илюминатите. Някои дори твърдят, че базата действа и днес. А тайните общества все още чакат подходящия момент, за да установят тъй наречения нов световен ред. Експедицията на Скот до Южния полюс. Екипът на британския изследовател Робърт Фалкън Скот достига Южния полюс на 17 януари 1912 година, само 3 седмици след като норвежкият екип, воден от Роланд Амундсен, е напуснал мястото. Духът на британската група е сломен, когато разбират, че не те са пристигнали първи. Много скоро обаче нещата ще приемат още по-катастрофален облик. Достигането на полюса е подвиг и изпитание на човешката издържливост и Скот е под огромно напрежение от самото начало. Освен че се бори с предизвикателствата на суровия климат и липсата на природни ресурси, като дърва за огрев, той има екип от повече от 60 мъже, които да води. Още по-голям натиск идва от големите надежди, възложени от колегите му у дома. Те искат да го направят или да умрат. Това е духът, с който отиват в Антарктика, заявява в реч по онова време Леонард Дарвин, президент на Кралското географско дружество и син на Чарлз Дарвин. Капитан Скот ще докаже още веднъж, че мъжествеността на нацията не е мъртва. Самоуважението на цялата нация със сигурност се увеличава от приключения като това, казва той. Самият Скот не е неподатлив на очакванията. Той е имал много човешки характер, казва Макс Джонс, историк на полярните проучвания от университета в Манчестър. В дневниците му откриваме, че е измъчван от съмнения и притеснения, дали той е в състояние да изпълни задачата, и това показва колко земен е бил, човек като всеки друг със своите недостатъци и слабости. Въпреки притесненията и съмненията, мисълта направи или умри довежда екипа до рискове, които сега ни изглеждат чужди и неприемливи.
През февруари, на връщането от полюса, Едгар Еванс умира първи. Следва Лоренс Оутс. Той смятал себе си за бреме, мислейки, че екипът не може да се върне у дома с него, защото им тежи. Просто излизам навън и може да ме няма известно време, казва той на 17 март. Тогава той най-вероятно не осъзнавал колко близо до смъртта е и останал част от групата. Телата на Оутс и Еванс никога не са били открити, но Скот Едуард Уилсън и Хенри Бауърс са открити от спасителна група няколко месеца след смъртта им. Те са починали на 29 март 1912 година, според датите на вписване в дневника на Скот. Издирващите покриват телата им със сняг и ги оставят там, където са били намерени. Не мисля, че човешки същества някога са преминали през този месец, който ние изкарахме, пише Скот в последните страници на дневника си. Екипът знае, че е на около 18 км от последното хранилище с животоспасяващи запаси, които ще ги спасят, но са били затворени в палатка в продължение на дни, притиснати от ожесточена виелица. Били са готови да рискуват живота си, можете да го видите като част от мисълта за имперска мъжественост, свързана с понасенето на трудности и враждебна среда, коментира Джонс. Не казвам, че са имали желание за смърт, но мисля, че са били готови да умрат. Катастрофа на НЛО. Тъй като континентът е доста изолиран, за всеки, който иска да бъде незабелязан, това е идеалното място. Валентин Дегтярев твърди, че открил НЛО на ледения континент чрез Google Earth. Изображението, качено там, показва нещо, което изглежда като 4 танка и Дегтярев предполага, че това е извънземен космически кораб, който е кацнал там или е бил принудително свален, охраняван от 4 танка. На снимката това, което трябва да бъде НЛО, е само малка стърчаща фигура от леда, а теоретиците на конспирацията твърдят, че е във формата на диск с размери около 60 метра. Операция Висок скок. Действието се развива през 1947 година, когато около 100 кораба от германския флот, както и високо поставени представители на СС, изчезват безследно. Дали са се скрили или се е случило нещо друго с тях, не става ясно. Конспиративна теория обаче свързва това с друго събитие, развило се през същата 1947 година. Американският адмирал Ричард Бърт ръководи около 4000 войници, самолетоносач, подводница и така нататък в операция наречена Висок скок, която по своето същество цели нахлуване в Антарктида. След 2 месеца операцията е отменена, уж поради многобройни смъртни случаи от нечовешки условия, но теоретиците на конспирациите смятат, че това е само извинение, а войниците са били добре подготвени и обучени. Те твърдят, че адмиралът всъщност е срещнал силна съпротива от нацистските летящи чинии, в кавички. Най-много противоречие предизвиква изявлението на адмирала пред чилийски вестник, в който той предупреждава САЩ, че трябва да вземат мерки за защита срещу възможността за нахлуване в страната на вражески самолети, идващи от полярните райони. Адмиралът обяснява, че не иска да плаши никого, но има реална опасност в случай на нова война Съединените щати да бъдат атакувани от самолети, идващи от единия или двата полюса. Трябва да предупредя моите съграждани, че настъпи край на времето, когато можехме да намерим убежище в нашата изолация, защото чувствахме, че сме на безопасно разстояние, защитени от опасностите, благодарение на заобикалящите ни океани и географските разстояния. Полюсите вече не са гаранция за нашата безопасност, казва Бърт тогава. Август 1982 година. Амбрус Морган, Кевин Окълтън и Джон Кол, 3 мъже се отправят на експедиция до близкия остров в разгара на антарктическата зима. Морският лед е твърд и те стигат лесно до остров Питърман. Южното сияние се вижда в небето, необикновенно ярко и достатъчно силно, за да попречи на комуникациите. Екипът успява да достигне до острова безопасно и нощува в хижа край брега. Скоро след това обаче, голяма буря напълно унищожава морският лед. Групата остава блокирана, но това не ги притеснява, тъй като в хижата има достатъчно храна, която да стигне на тримата за повече от месец. През следващите няколко дни морският лед не успява да се втвърди, тъй като бурите продължават.
В хижата няма книги или вестници, а контактът с външния свят е ограничен до планираните радиопредавания към базата. Скоро минават 2 седмици. Предаванията са кратки, тъй като батериите в техните радиостанции стават все по-слаби. Екипът вече започва да се чувства неспокоен. Появяват се пингвини, които наобикалят хижата. Те може да изглеждат симпатични, но миризмата им скоро започва да владява мъжете. Нещата започват да се влошават. Групата получава диария, тъй като се оказва, че част от храната в хижата е много по-стара, отколкото са предполагали. Миризмата на пингвините не ги кара да се чувстват по-добре. Те изяждат няколко, за да увеличат провизиите си. Мъжете чакат с все по-голямо чувство на нетърпимост, оплаквайки се от скука в радиопредаванията до базата. В петък, 13 август 1982 година, те са видени през телескоп да махат на главната база. Радиоакумулаторните батерии са изчерпани. Морският лед отново се е преобразил, давайки надежда за бягство. 2 дни по-късно, в неделя, 15 август, групата не установява връзка с базата в определеното време. Тогава идва нова голяма буря. Мъжете в базата се изкачват до една висока точка, откъдето могат да видят острова. Целият морски лед е изчезнал отново, поради бурята. 3 мъже повече никога не са видени или намерени. Тези смъртни случаи са довели до промени в начина, по който хората работят в Антарктида. В резултат на това, там днес те живеят и работят по-безопасно. Въпреки че на този враждебен континент все още се случват ужасни инциденти, много поуки са били извлечени от по-ранните трагедии. Ако това видео ви е харесало, моля споделете го и се абонирайте за канала. Също може да ни подкрепите, като харесате видеото. Според броя харесвания, разбираме от кое съдържание желаете повече.